Няма радиатор, няма топла вода. Това е банята. Ето, дайте вижте това. Една жена спасих в Кършаяка, художничка. Рейса подлеса за мушна и аз под нея на секунди изле по художничка. В Бачко спасих един руснак. Скочих в реката като войник, само без фураж, само с него фанах. А фан един човек. Полека, бавно, бавно, по стълбичка горе в Бачко, изкарах го, дойдеха други хора, скарах и изплю водата и усъмнах. И аз се родих още един път. Какво ядете? Взимах по едно млеко. Вечер на два пъти. Сутрин и вечер, но надробя го, топля го. Като имах ток, пък сега нямам ток. И сега на края, ако спалима и като ме пали фасал, съм беззащитен. Нямам тежест. Няма пари, не мога да купиш арна, не може да се стоплиш. Това е смърт. Жива смърт. Има заслуги. Аз не съм обидил човек. Аз моят живот съм го рисковал много пъти. Пак подава ръка на гората. Не някой ме види тук. Ужас, не ми се говоря. Никой няма, няма общината, прехвърлята от социалната на тая, на уне. Аз съм кучи. Аз живея по-мизерно от кучи.